Здравейте, аз съм Таня Шишков и вие сте с новата YouTube поредица Готви с Лидо. Видеото, което може да намерите тук в канала на Лидо България в YouTube. Как да стигат тези видеа до вас? Много просто, абонирайте за канала на Лидо България и цъкнете камбанката, за да получавате известия. Днес ще готвим тутманик, но не какъв да е тутманик, а ще направим тутманик с прас и с сирене. За тази рецепта ще си необходими между час, час и половина до 2 часа, в зависимост от това каква е температурата в къщи и на каква температура ви втасва тестото. Гледайте ни, започваме! Какво ще е необходимо за днешната рецепта? Ще ни трябва пълнозърнесто брашно, пшенично брашно, масло, прас лук, яйца, малко топла вода, краве сирене, свинска мас, мая, захар, сол и черен пипер. Започваме, разбира се, с активирането на маята. Ще използваме малко по малко две пакетчета мая, които разтваряме в леко загрята вода. Не е нужно водата ви да бъде гореща, тя трябва да бъде хладка. Ще захраним маята с малко захар и малко брашно. Разбъркваме. Какво случва в кубичката в момента? Дрождите от маята ще започнат да се хранят с въглехидратите от захарта и въглехидратите от брашното ще почнат да произвеждат въглероден диоксид и по този начин маята ни ще е готова за втасването на тестото. Оставяме на страна за 10-15 минути, през това време маята ни ще се активира и преминаваме към запържването на празлука. Защо преминаваме към тази стъпка? Защото е важно празлука да бъде изтинал преди да го сложим в тестото. Загряваме тиган и оставяме свинската маса да се разтопи. Разбира се, ако не искате да използвате свинска маса, спокойно може да я замените с краве масло. Аз просто харесвам допълнителният вкус, който масата ще придаде на тутманика. През това време ще си нарежем празлукът. Ако не разполагате с прас или не обичате праслук, може да го смените с кромит лук или просто да го изключите от рецептата. След като маста ни се е разтопила, към нея добавяме нарязаният праслук. Докато празлукът се задушава, трябва да го вкусим със сол и малко прясно смлян черен пипер. Ще ви покажа как да приготвите тестото с помощта на планетарен миксер. Това е една от най-любимите ми кухненски принадлежности. Има изключително много приложения и функции в кухнята и днес ще използваме приставката за месене на тесто. Разбира се, ако не разполагате с планетарен миксер, може да месите на ръка. На финала ще ви покажа как ще го завършим на ръка. Просто планетарен миксер ви спестява много време и много усилия. Започваме с добавянето на сухите съставки. Пшеничното брашно и пълнозърнестото брашно. Междувременно може да видите какво случва с нашата мая, която активирахме заедно с захарта, малко топла вода и брашното. Следващата стъпка е да добавим 4 яйца. Добавяме щипка сол, щипка захар и разтапяме маслото. Слагаме си каната на планетарния миксер. Отново казвам, всичко това може да направите на ръка. Ако ще месите на ръка, оформете малко кладенче в средата на брашното и добавете вътре мокрите съставки. Когато маслото не се разтопило, добавяме и него. Затваряме планетарният миксер и го пускаме на ниска степен. Начало. След като сме добавили всички съставки в нашия планетарен миксер, ще са му необходими 5 до 8 минути месене на малко над средната степен, за да може да стане пухкаво и еластично тесто. Ако месите на ръка, може би удвоете това време и ще имате абсолютно същия ефект. Тестото ни е готово. Може да видите как се отделя от приставката за месене на тесто. То все още е много еластично. Сега ще стане малко по-пухкаво, когато го премесим на ръка. Разбира се, винаги когато месите тесто, хубаво е да имате малко брашно. Вижте колко меко, хубаво, еластично и пълнозърнесто тесто. Това, че е пълнозърнесто, може да го видите добре по текстурата и по цвета на самото тесто. Прехвърляме празът заедно с цялата мас, която ни останала в купа. Тук те ще могат да изтиват, а маста ще можем да използваме за намазване на тавичката. И се връщаме обратно на тестото. В случая, защо е хубаво да го премесим с ръце? Първо, защото температурата на нашите ръце ще помогне за активирането на глутена и ще направи тестото ни много пухкаво и при втасването много, много по-меко. Преди време хората използвали квас. Какво представлява кваста? Кваста всъщност е останало тесто от предно замесване, което е леко ферментирало. По този начин хората на времето са правили, пък и днешни правят така нареченият кисел хляб. Той става кисел заради ферментацията на кваста. В случая имаме едно сладко и пухкаво тесто, благодарение на маята.
Месим докато тестото ни не поеме цялото допълнително брашно, което сме му сложили, и в наобщи линии искаме ето този ефект. Когато натиснем тестото, леко то да почне да се връща към първоначалната си форма. Не искаме тестото да лепне по плотът и така готовото тесто можем да прехвърлим в купа, в която ще го оставим да втасва на топло 35 до 45 градуса за около 40 минути до час. За да не ви залепва тестото, малко брашно в купата, задължително покриваме с стреч фолио и оставяме да втасва. Това е нашето втасало тесто. Вижте колко е оголемило обемът си. Отново малко брашно. Ето тези мехури означават, че тестото ни е добре втасало. И това е ефект, който искаме да постигнем. И отново премесваме. Този път малко по-внимателно, малко по-леко. Как разбираме кога трябва да спрем да месим едно тесто? По принцип, много е важно, както казахме, да активираме глутена. Също така е много важно да не го преактивираме. Тоест, когато сетите, че тестото почва да ви лепне по вътрешната част на ръцете и сте добавили достатъчно много брашно, хубаво е да спрете да го месите, защото не има опасност да преактивирате глутена. И не, че няма да ви се получи тутманика, не, че няма да ви се получи хляба, просто няма да има този невероятно пухкав и мек ефект с хрупкава коричка, който ние търсим. И ще го разделя на 4 части. Хубаво може да видите мехурите, които се образуват вътре в нашето тесто. Оформяме малки топчета, като правим това движение, което всъщност изкарва средата на тестото нагоре, след което го поставяме от страната на брашното, разточваме на сравнително тънки листа. Дебелината, която искаме, е малко под половин сантиметър. Ето това е хубаво, еластично и тънко тесто, което искаме да имаме. Тесто, което не се къса и тесто, което има разтегливост. Прехвърляме го с малко брашно, задължително. Използваме една трета от сместа на праз с мас. Може да забележите, че празът ни е с много маз вътре. Това е страхотно, защото тази маса ще напои корите и тутманикът ни ще стане изключително сочен и вкусен. Много важно празът да бъде изтинал, защото ако е топъл в момента, ще почне да готвите тестото на определени места. Ще се получи глета в тутманика, ние не искаме това. Продължаваме с малко сирене. Също така един кулинарен въпрос към вас. Отговорът му очаквам долу в коментарите под видеото. Ако това ястие, направено с лук, би се наричало лучник, с зеле би се наричало зелник, с тиква би се наричало тиквеник, как бихте го нарекли в случай, в който го правим с прас лук? Сега, когато имаме приблизително същият размер, като долната кора, постиламе отгоре на първият слой и повтаряме същите процеси. Прас и сирене. Все пак ще ви покажа как може да местите тесто, след като сте го разточили. Повдигнете единият край, поставяме го на точилката. По този начин вдигаме от едната страна, другата страна с точилката и прехвърляме. Започваме да навиваме нашия тутманик. Има няколко начина за завиване на тутманик. Аз ще ви покажа моят любим. Навиваме хубаво тестото, като изтегляме настрани. Внимателно гледаме да не остават въздушни джобове вътре в тестото. Не се преценявайте, всяко такова скъсване на тестото ще направи тутманика ви по-хрупкав и точно в тези местенца ще имате много прекрасна и златиста коричка. Отстраняваме краищата, които са предимно тесто без плънка. Нарязваме тутманикът на шайби. Взимате една тава, малко от оставащата мас, оставащото разтопено масло или просто олио. Това е много важно, защото в противен случай тутманикът ви ще залепне. И намазваме хубаво всяко едно парче и почваме да ги редим в тавата. Не се преценяйте дори да ви остане място, тутманикът ще втасава още веднъж и тавата ще се запълни. Ето така изглежда нашият тутманик преди втасване. Покриваме с фолио и оставяме да втаса за още около 40 минути на топло преди да почнем да печем. Ето така изглежда нашия тутманик след второто втасване и преди печенето. Само да ви покажа колко е пухкав и мек. Ето това е тестото, което искаме. Сега ще намажем с малко от останалото разтопено масло, олио, може да използвате разтопена мас и ако имате желание, тук може да намажете и с разбит яйчен жълтък. Ето така изглежда нашия тутманик преди да го сложим да се пече. Сега влиза във фурната за 40-50 минути, 160-170 градуса. След около 50 минути във фурната и 20 минути на плота, нашият тутманик вече е готов да бъде разчупен. Погледнете каква хубава коричка и надявам се хубава и мека сърцевина. Поднасяме с кисело мляко, защото какво по-естествено от тутманик с сирене и кисело мляко.
Аз съм Таня Шушков, а това е Гузви с Лидо. Ако видеото ви е харесало, дайте ни палец нагоре. Абонирайте се за канала на Лидо България тук в YouTube и не забравяйте да ми отговорите на въпроса в коментарите. Как бихте нарекли ястие с тесто и празлук? А сега отивам да се насладя на този тутманик.